Ето почистване на терена. Гражданците подготвят пистата за 11-ти. И след Яков Нескар, единия, тук има един Серджия. Колко е доволен. Тук се задава някаква друга бойна машина. Да я приближим да видим. Тук другия оформя трасето, да не се бъркат състезателите, къде ще карат. Тук се почиства около кошмата за Ботхой. Трендафил водари на вече студена вода. От се уморило момчето днеска. Да, моля.